гостачи, зрители и домакини от Димитровград. Завърши състезанието по случай 66 годишнината от създаването на Димитровград, заедно с община Димитровград и клуб Обороти Димитровград за наградата на купа Димитровград. Началото давам дума на кмета на община Димитровград, господин Иво Димов. Добър ден на всички и добре дошли в Димитровград. Искам да благодаря за това, че се отзовахте на поканата и участвахте в днешното състезание. Искам да благодаря на организаторите, на всички, които взеха активно участие в организацията на това състезание, както и на клуб Обороти. Надявам се, че всичко е преминало без проблеми. И трябва да ви кажа, че аз съм изключително доволен, защото такова състезание, подобен тип състезание се случва за първи път в Димитровград. Надявам се да го превърнем в традиция и всяка година да бъде все по-успешно с повече участници. Благодаря ви още един път и сега нека да преминем към награждаването. Да поканим на сцената и депутата от 42-то Народно събрание, господин Владимир Митрушев, който също е активен колездач. И така пристъпваме към награждаването. Започваме с индивидуално по часовник. Възрастова група над 60 години. На второ място имаме двама състезатели. На второ място Станимир Станев от Загорец да заповяда на сцената Нова Загора с време 5 минути и 50 секунди. 4 минути и 48 секунди се класира Неделчо Петров от клуб Сините камъни, град Сливен. Аплодисменти за победителя. Възрастова група до 59 години. На трето място Живко Ганев от град Бургас. Също да заповяда на сцената. На второ място с време 4 минути 56 секунди се класира Цони Марков от Сините камъни, град Сливен. И само една стотна дели първенец от второто място, възраст до 59 години, с време 4 минути 55 секунди се класира Манол Стоянов от град Елин Пелин. Продължаваме с възрастова група до 49 години. На трето място с време 4 минути 53 секунди се класира Росен Великов от град Бургас. На второ място с време 4 минути 48 секунди Валерий Атанасов от град Елин Пелин. И на първо място с време 4 минути 33 секунди Росен Станчев от Русе. Аплодисменти още веднъж за победителите. Снимка на почетната стълбица. И сега продължаваме с възрастова група до 39 години. На трето място с време 4 минути 39 секунди Богдан Кирчев от Цар Симеон. На второ място с време 4 минути 38 секунди се класира Тодор Николов от Мамут, град София. И на първо място до 39 години индивидуално по часовник с време 4 минути 21 секунди се класира Радослав Константинов. Аплодисменти за него от град Бургас.
Сега продължаваме с отборно по часовник, наградите за отборно по часовник. На трето място се класира с време 14 минути 32 секунди сборен отбор на Манол Стоянов. Да заповяда на сцената. На трето място сборен отбор на Манол Стоянов получава и парична награда в размер на 60 лева. На второ място с време 14 минути 25 секунди се класира отборът на град Бургас. Той получава и парична награда от 70 лева. И сега идва кулминацията в отборно по часовник. Първо място с време 14 минути 12 секунди се класира отборът на град София. Отборът на град София на първо място получава парична награда от 80 лева. Отборът, както казват колегите тук на колоездачите, е на Росен Станчев, град София. Сега наградите ще връчи за общия старт кметът на община Димитровград господин Иво Димов. Започваме с възрастова група над 60 години. Първо място Неделчо Петров, Сините камъни, град Сливен. Наградата, това е от общия старт. Наградите връчва кметът на община Димитровград господин Иво Димов. Възрастова група до 59 години. До 59 години започваме с следващата възрастова група. На трето място Манол Стоянов от град Елин Пелин. На второ място Цони Марков. И на първо място възрастова група до 59 години от общия старт се класира Йордан Йорданов, Сините камъни, град Сливен. Продължаваме с награждаването от общия старт, възраст до 49 години. На трето място Росен Велков от град Бургас. На второ място Валери Атанасов, град Елин Пелин. И на първо място възрастова група до 49 години Росен Станчев, Русе.
Продължаваме с награждаването до 39 години в общия старт. На трето място Минчо Рибаров, Цар Симеон, град Пловдив. Второ място заема Иван Янков от град Бургас. И на първо място, възрастова група до 39 години, се класира Чавдар Денков, град Бургас. И сега продължаваме с дългоочакваната купа на Димитровград, което ще бъде отново връчено от кмета на община Димитровград господин Иво Димов. Отборно по точки печели купата на Димитровград с парична равностойност от 500 лева, отборът на Бургас с 29 точки. Още веднъж вашите силни аплодисменти за отборът на Бургас. Първо място печели купата на Димитровград, равностойност награден фонд 500 лева. Купата се връчва от кмета на община Димитровград господин Иво Димов. Пожелавам успех на всички и се надявам следващата година отново да се видим тук в Димитровград. Успех!